Историята се разтваря и насреща Левски, Левента. И влизаме като в България в един живот, в една легенда. И причастени сякаш виждаме познатата земя отново, в невижданото и съзиждане и всепобедното и слово. И сякаш той е там стопанина, макар отдавна да го няма. И носи сякаш всички рани на сегашната ни остра драма. Не го засяга него времето. Пред гибелта не се стъписа и ние живеем чрез поемата, която той с кръвта си писа.